До мен е европейската шампионка по тайквондо за кадети Цвети Николова. Цвети, разкажи ни малко повече за теб. На колко години си, къде учиш в Казанлък? Аз съм на 12 години, септември ще навърша 13. Уча в основно училище Кулата. Така, трудно ли беше на това европейско първенство? Да, беше много трудно. Имах късмет, че имах добър жребий. Имах 3 срещи, от които първата ми среща ми се падна най-трудния противник в цялата категория. От коя държава беше противника? Беше от Англия и беше много труден. Успях да изравня резултата и накрая победих с златна точка. Следващия ми противник беше също много труден, но успях да го победя с голяма разлика. И във финала? На финала. Също кой игра на финала? С представителка на Хърватска, да. Чумники Богданов. От Хърватия. И тя също беше много, много труден противник. Също успях да изравня резултата по края на матча. И се борихме отново за златна точка. И победих с златна точка. Какво беше чувството, когато я победи? Чувството беше много приятно да победиш на европейско състезание. Получи ли поздравления от твоите съотборници, треньори? Да, получих поздравления и от хора, които дори не бяха българи, които не ги познавах. А това лято остана ли време за игра? На твоята възраст е нормално децата да играят. Ти успя ли да поиграеш със своите съученици? Остана малко време измежду тренировките. Но какво беше основно? Тренировки? Основно тренировки и подготовка. Колко часа отделяше на ден? Около 3 часа на ден. Около 3 часа на ден. А самия шампионат колко продължи за теб? Самия шампионат почна от когато се качихме в автобуса за пътуване към Румъния, докато слезнахме от автобуса в София. Успя ли да разгледаш и Румъния, там където бяхте? Да, ходихме в Румъния, разгледахме най-различни улички, ходихме и до мола. Интересно ли беше? Да, беше интересно. Сега, предстои ли ти още игра поне до края на ваканцията или отново ще започнеш тренировки? Ще има малко игра и отново тренировки. Благодаря ти и да продължаваш да славиш името на Казанлък. А да те попитам още нещо. Как се почувства, когато ти дадоха българския трибагреник и трябваше да го развееш най-високо? Почувствах се страхотно. Когато пуснаха българския химн за първо място също. Ники Богданов, Казанлък вече има европейска титла в тайквондото. Разкажи ми малко повече подробности. Ти присъства на това събитие. Аз не само, че присъствах, ами... Имах честа да седна на стола на Цвети, тъй като до последния момент не знаех дали ще ми дадат акредитация на треньор. Значи нейната подготовка започна много рано, още в началото на лятото, с един сериозен и дълъг и тежък лагер на Белмикен, който беше в продължение на 20 дена. Тя за първи път се откъсваше от семейството си и за нея беше една мини-казарма. Доста тежко беше за нея, сигурен съм, чувахме с нея, говорихме си. Всеки ден по 2-3 тренировки, няма мама, няма тати. Сутрин рано ставаш, тренираш, вечер лягаш, спиш на другия ден пак. И така 20 дена. След което прибиране в Казанлък, много малък отдих и тренировка в залата. Ежедневни тренировки, ежедневни спаринги с най-добрите деца от клуба. Аз погрижих тя да има разнообразни спаринг партньори, тъй като много беше важно да тренира с различни противници, по-леки, по-бързи, по-тежки, по-бавни момчета, момичета. Това всичкото се опитах да го осигуря като спаринг партньори.
Направихме го една седмица, след което имах индивидуална подготовка с нея, само с нея. Дворазово тренирахме, сутрин и следобед. Работа на лапи, за специална техника, имахме тренировки за защита, тренировки за атака. Адски много повтаряхме едно и също, да се запамети. Много си говорихме с Цвети, опитвах се така максимално да поработя върху нейната психика, тъй като знаех, че това ще бъде първо за нея голямо състезание. Исках да от една страна да я мотивирам, но от друга страна да й покажа, че европейското първенство не е нищо друго, освен поредното състезание, на което тя трябва да се яви. Опитвах се същевременно да й казвам, че шанса да стане първа е много голям, но пък по никакъв начин не трябва да се чувства задължена да стане първа. Не искам да крия, че имахме и ден на състезанието, основно Цвети. Имаше ден, имаше шанс, Господ беше с нас, както и да звучи. Труда си е труд, спортното щастие е спортно щастие. Това ли е най-големият успех за казанлъшкото таекондо и специално за клуб Кентавър? За клуб Кентавър, да, това е един от най-големите успехи. Тоест за клуб Кентавър това е най-големият успех. За казанлъшкото таекондо имало и други успехи в годините, но мисля, че на ниво кадети. На ниво кадети, 12-14 години, това е най-големият успех и за град Казанлък. Може ли да кажем вече, че Цвети е и олимпийска надежда за бъдещите години? Цвети е 2 на 12 години, скоро ще направи 13. Аз искрено вярвам и се надявам тя да бъде олимпийска надежда, но не искам да я товаря още с това. Искам тя да продължи да тренира. Тя има още много да учи и съм сигурен, че това го осъзнава. И ако не го осъзнава, това означава, че имаме още много работа да свършим. Това, че си станал първи в едно европейско състезание, не означава, че си най-добрия и че няма какво да учиш повече. Но аз се познавам много добре, тя е едно много скромно момиче, много трудолюбива. Когато влезе в залата да тренира, почти не говори. И съм сигурен, че и за в бъдеще ще имаме успехи с нея, тъй като тя има качествата за това. Така, Кентавър има европейска титла на това първенство. Какво остава за другите български клубове? Какво те взеха на това, на този шампионат? Моята информация е, че имаме още два сребърни медала. И интересното е, че и двата сребърни медала, както и златният на Цвети, това са спечелени от момичета. Аз си го обяснявам последният начин. Просто, за да станеш шампион, едно от най-важните неща са спаринг партньорите. Всички момичета, не е тайна, че спаринг партньорите са им основно момчета. И така по този начин летвата се дига много високо за самите тях. Докато момчетата в някои от клубовете, тези, които са най-добри, просто няма с кой да играят спаринг. Тоест нямат силни противници и по този начин няма кой да ги издърпа напред, което не е добре, но на този етап просто в България нещата стоят по този начин. Колкото по-нагоре отиваш във възрастовите групи, значи първа група деца, втора възрастова група, кадети, трета юноши, девойки, четвърта мъже, колкото по-нагоре отиваш, проблема с спаринг партньорите става все по-голям и по-голям. Но за съжаление това е истината. То не е само за таекондото и за много други спортове в България, които не са толкова комерциални. От тук нататък какво ще гони Кентавър? Европейска титла вече имаме. От тук нататък предстоят българските турнири в страната. Българското таекондо е на едно много високо ниво, трябва да кажа. Всички състезатели български, които аз успях да гледам през първия и втория ден на това европейско първенство, бяха много добре подготвени и може би до някъде и шанса не беше на тяхна страна, за да спечелят по-високи места, дори златни медали. Така че нашите турнири в България са много силни, ние ще се подготвим за тях. Аз не скривам своята амбиция за вече и за клубна титла, т.е. на поредното състезание аз искам да станем клубен шампион,
тъй като на държавното първенство много малко ни не достигна да станем първи. Моята цел и моята идея е да изградя много силни състезатели в клуба, защото опита показва, че когато има много силни състезатели, те дърпат останалите нагоре. Ако е само един или двама, е по-трудно. Но когато са много, всеки помага на останалите да се развиват. А пък тези, които са най-добри, вече дърпат начинаещите нагоре. Има ли някой човек или институция, на който искаш да благодариш за успехите, които постигнахте през тази година? Да, причините Цвети да стигне до това ниво са няколко и хората и институциите са доста, няма да ги степенувам по важност. Искам да благодаря на директора на Общински детски комплекс Свети Иван Рилски, Деница Танева, която направи възможно да тренираме в този комплекс, да работя там, тъй като аз успях да създам една много добра база с татами, с фитнес уреди, с боксови чували и всичко това, което ми беше нужно, да има климатик в горещите летни месеци. Искам да благодаря на Община Казанлък, които направиха възможен ремонта и разширението на самата зала. Искам да благодаря на всички онези състезатели от моя клуб, които бяха до Цвети, които я подкрепиха, които играеха спаринг с нея, които не я пазиха и не изпистяваха нищо по време на тренировките, за да може тя да достигне до това голямо отличие и тази титла.